Здравейте, приятели! Вие сте Дивата муха в предаването на BTV Action за алтернативни спортове, а аз съм Оги Начев, който в момента се намира на около 3247 метра над земята и лети с 240 км в час с крайна цел земната повърхност или просто една поляна. Дивата муха започва! Ако трябва да бъда честен, да летя с парапланер и да скоча с парашут ми е една адски стара мечта. Въздушните екстремни спортове ме влекат много отдавна, но може би просто съм нямал възможност или не ми е стискал. Това, което ми се случи обаче, и то за един ден беше направо немислимо. Да летя с парапланер, а на метри от мен Веселин Овчаров да прави уникални неща във въздуха и само след няколко часа да скоча от 3500 метра от самолет. Има ли какво да поискам повече? Запознах се с Веско Овчаров преди доста години. Имахме много общи приятели покрай всички безумни неща, с които се занимавахме, но той просто беше на съвсем друго ниво. Излъчващ невероятно спокойствие, но с една адска искра в очите, Веско беше от хората, от които можеш да очакваш всичко. Един от най-добрите парапланеристи на планетата и професионален акропилот, Веско е летял почти навсякъде по света. Участва в световни купи по акробатичен парапланеризъм и всъщност това му е работата, за която много му завиждам – да лети. В момента, в който решихме да снимаме нещо свързано с летене, веднага се сетих за Веско Овчаров. Обадих му се и му казах: Веско, искаме да снимаме летене с парапланери и разбира се, искаме да го направим с теб. Не мина много време и той се появи на вратата с думите: Момчета, утре сутрин времето ще бъде много добро за летене. Няма да има вятър и може да отидем да поснимаме парапланери. А след обяд ще отидем до летището на Ихтиман и ще скочим от самолет. Правим ли го? Аз лично бях доста учуден как двете неща могат да се съчетаят в един ден без да превъртиш или нещо подобно. Но не ми трябваше много време и се съгласих. На следващия ден се срещахме с Веско и компания малко под Голи връх на пътя за Алеко. Още докато вървяхме нагоре си говорехме, че май вчерашната прогноза нещо не се сбърва. Облаците се движиха доста бързо, а Веско каза, че щом гората свири, значи със сигурност времето не е много за летене. Въпреки това предложих да се качим догоре, за да видим как е. Истината е, че ужасно много ми се летеше. Преходът до комините, откъдето щяхме да отлетим, е около 30 минути. Момчетата нарамиха едни големи раници, които очевидно бяха парапланерите, а за мен оставиха най-голямата. Така лека по лека започнахме нашия преход към комините. Честно казано ми беше леко тъжно, защото цяла нощ не бях спал заради летенето през днешния ден и сега като разбрах, че може да се размине, ми стана доста неприятно. Разходката нагоре беше много приятна, а гледката, която се откри пред нас след първите 10 минути, беше невероятна. Само да ставаше и за летене. Когато стигнахме до точката, от която се излита, всичко се рази по много странен начин. Лицето на Веско рязко се промени и той стана много сериозен. За миг сякаш го видях леко ядосан. Може би заради силният вятър, но в следващия момент като че ли природата притихна и вятърът спря за няколко секунди. Веско каза: Тръгваме! Положението въобще не ми харесваше. Времето не беше много подходящо за летене, но момчетата решиха да пробваме и не сгреших. Ситуацията беше много любопитна. Всичко при Веско известен още като мен, като беше като детска игра. Просто сложено яке, облече си екипировката и след няколко стъпки беше във въздуха. Все още не можех да повярвам как става. Е така, лека засилка и вече летиш. Дивата муха. На старта останахме аз и моят пилот Тошо, познат още като Батмана поради известни причини. Нямах търпение и абсолютно се оставих в ръцете на пилота ми. Тодор е невероятен човек. Обиколил е целия свят, летява навсякъде и има невероятно много опит. Беше време и ние да излетим.
Инструкциите бяха да направим няколко крачки и дори след като усетя, че краката са ми във въздуха, да не спирам да тичам, защото може да ни излетиш от първия път. След няколко секунди вече летяхме, а чувството беше меко казано велико. Спокойствието, което цари горе, е неописуемо. След като свикнеш с мисълта, че летиш, забравяш за всички грижи и просто се оставяш на вятъра. В един момент Веско дойде на метри от нас и можехме да си говорим във въздуха. Почнахме да се приземяваме, което си беше доста страшничко, но след като каснахме, осъзнах колко бях щастлив.